си. Моника, ти къде си подни? Къде си да сте? Айде! Ти казах да ме пуснеш къщата! Къщата ме Мъкне! И долу ти шипна един. Не, имаме. Мъкне! Аз ще имам, брате! дай чантата, бе! Една ми взети кипото да имаме! Дай чантата, бе! Това е обир! Това е обир! О! Тева! Те, луди. Откачен. Нема дай, бе. Леко ви луди сме. Седи, бе. Да се поснимаше малко после. Гледай, гледай. Бега малко да снимам врабчето. Пие. Врабчето бие ушката. Това е обир! Това не, ушко, не, бе! Я снимай Филипина, снимай! Що да го снимам? Как яде? Така, да, бе. Снимай На лапай го. Шо е? Добре, бе. дами и господа! Бошко тук. Вече не си факт! Ето го и Ангел Мица в гълба! Ето го и Чими! Дай чивинката! Даде чевийката. Бабе! Ти вече не си фактор! Ай, спери като Милена! Седи, бе. Да поснимаше малко после. Това е обир! Дай пускането това! Бъде шавар. Явно е Макс влиза с синята блуза. Това е обир! Бе, Максо. Ето го и Макси! Най-мощният на бол! Айде, почва се. Друго предложение да фърнаме кита! Да можем да го дигнем. Фърнаме кита! Дигнаха кина. Цяло чудо. Надика! Действаш ми като мъгни, че ще те Гледа по този рус, как вика. Уши ме един и го обърна. Оле! Божо! Радо, бего там, Радо! Давай, Момина! Бе, Вале, снимай, бе! Закриваш кадъра, бе! Гледай, Голя! Давай! Лед!